Късваме сериала Милиарди с извънредно включване от центъра на столицата. Нашите репортери Илана Миланова и Милена Кирова продължават да следят случващото се на площад Независимост. Първо към Илана. Какво се случва при теб? Ескалация на напрежението, виждаме. Да, така е, Дани. Изключително е напрегната ситуацията в този час тук на площад Независимост. Сега ще се опитаме да ви покажем картина тук от този момент. Чувате бомби след бомби. Хвърчат и бутилки на полицията, която разширява своя периметър. Знаете, преди броени минути те бяха основно пред Народното събрание. Виждате, разширяват своя периметър. Това се случи след като поредната бомба беше хвърлена в посока Народното събрание. Ето, виждате. Виждате, един от протестиращите може би се опита да преодолее кордона. Видяхме, че има и един задържан. Продължават да се мятат бутилки и бомбички в посока на полицията. Чувате и виждате каква е атмосферата тук на площада. Изключително напрегнато е. Виждате действията на полицията. Както казах, тя разширява обхванатия от тях периметър. Има протестиращи, които са застанали плътно пред полицаите, но са принудени да отстъпват. Както казах, има задържани, но атмосферата тук е наистина много напрегната. Добре, Илана, по-късно ще се върнем вероятно при теб. Нека да видим какво се случва при Милена Кирова сега. Тя от другата страна на протеста. Бомбички и продължава да хвърлят кенове. Милена. Точно така, бомбички. И в този момент протестиращите зад гърба ми вадят павета. Ако имаш от жълтите павета, можете да видите в този момент. Ти убиваш народа, един протестиращ започва да ме дърпа. Пуснете ме. Така. В този момент можете да видите протестиращите как извадиха паветата и изчупиха един от цветарниците. Използват тези павета и тази част от цветарника са оръжие срещу полицаите. Всъщност протестиращите решиха да използват всякакви подръчни материали. Нека да те прекъсна за момента. Нека да включим Илана Миланова да видим какво става и при нея. Илана. При мен като че ли ситуацията вече изглежда една идея по-спокойна. Протестиращи тук се опитват да влязат в диалог с полицаите. Те стоят точно тук, полицейския кордон зад мен. Те са с щитове и шлемове, за сега неподвижни. Както казах, видяхме, че има задържание. Надявам се по-късно да можем да покажем тези кадри. Такава е ситуацията в момента тук. Виждаме, продължават да летят бутилки и бомбички тук на площад Независимост в посока Народно събрание. Видяхте каква е атмосферата. Да, Йоана, малко по-рано ти... В предишната емисия, да. Ти спомена за това, че има кордон от протестиращи, да? Които не допускат провокатори пред полицаите. Какво се случва с този кордон? В момента не го виждаме. Не виждаме този кордон от протестиращи, които застанаха точно пред полицаите, с цел да не се стигне до нагнетяване на напрежението и кръвопролития. Всички протестиращи тук са изтласкани в един периметър. Хората, които са около мен, протестират мирно тук в редиците, където се намираме ние. Сега ще ви ги покажем. Не се виждат провокатори и всичко изглежда нормално. Бутилките се хвърлят от отсрещната страна. Да, всъщност това, което виждаме, ти си от страната на Министерския съвет, Милена от страната на президентството и двете сте пред новата сграда на Народното събрание. Да видим при Милена какво се случва.
Здравейте отново. Тук ситуацията постепенно се успокои, след като протестиращите извадиха няколко от жълтите павета, счупиха една от кашпите за цветя и започнаха да обстрелват с тях полицията. Какво стана по-рано? След 20 часа и 30 минути всъщност полетяха първите яйца към сградата на Народното събрание. В този момент униформените сложиха обратно своите шлемове, взеха своите щитове, тогава полетяха и първите бомбички към Народното събрание. Допреди, може би, десетина минути до този момент полицаите се бяха подредили в плътен кордон от 2-3, може би бих казала дори 4 реда и стояха, въпреки че бяха обстрелвани с всевъзможни предмети, освен яйца, домати, картофи, както и бутилки, стъклени пластмасови кенчета. Полетяха и множество бомбички, които падаха всъщност зад гърбовете на полицаите и се взривяваха там или в техните крака до преди 10 минути, когато униформените решиха да разпръснат протестиращите. Те се разделиха в три посоки. Едната група тръгна към президентството, която изтласка протестиращите натам към фонтана на президентството. Другата група полицаи тръгна към сградата на Министерския съвет и в този момент са се подредили там плътен полицейски кордон. Може би 2-3 реда униформени с шлемове, както и с щитове. И третата група остана отпред пред сградата на Народното събрание. Протестиращите от своя страна, освен на бомбички и това, което си бяха донесли да замерят полицаите, решиха да използват всичко, което им попадне в ръцете от палатковия лагер. Започнаха да взимат железа, както и всевъзможни предмети, за да се стигне до хвърлянето на павета и на бомбички. В този момент има леко раздвижване сред униформените и поредната бомбичка, която гръмна в техните крака, като жандармерията се растила, така да се каже, пред сградата на Министерския съвет и на Народното събрание, блокирайки целия подход към булевард Дондуков. От всички страни, от страната на протестиращите, продължават да летят всевъзможни предмети, основно бутилки. На този етап периодично се взривяват и бомбички, които можете да чуете в този момент. Такава е ситуацията на този етап. Ние продължаваме да следим какво се случва тук. Виждаме едно ново пресформироване отзад за униформените. Милена, ти каза хвърлят павета. На този етап те не предприемат никакви действия. Казах хвърлят павета. Това, да, което не уточнихме обаче, е, че тези павета са част от жълтите павета. Аз, доколкото видях, зад теб има една дупка, издълбани павета, които по-рано явно са летели към полицаите. Така ли е? Ако можеш, да, помоли оператора, нека да покаже. Ще ви я покажем тази дупка. Да, точно така. Отиваме и ви показваме. Това са част от жълтите павета, които бяха извадени и с тях бяха замеряни полицаите, както и тази кашпа. Един цветарник, който се намираше на тротуара до сградата на президентската администрация. Той беше счупен на парчета. Това всъщност е семията от този цветарник и парчетата от този цветарник бяха замеряни по полицаите, които се предпазват с своите щитове. В този момент продължават да летят всевъзможни предмети към униформените, които продължават да бъдат подредени в плътен полицейски кордон. На този етап не предприемат други действия, освен че разшириха своя периметър около сградата на Народното събрание. Протестиращите обаче от своя страна продължават да хвърлят бомбички, които падат зад гърбовете и в краката на полицаите и там се взривяват. Това, което мога да видя от тази страна, ето поредната бомбичка, е, че дори част от пейките, които бяха донесени от протестиращите, за да изградят техния импровизиран палатков лагер, който продължи повече от 50 дни тук в триъгълника на властта, също бяха отправени към Народното събрание и към полицаите. Малко по-рано протестиращите донесоха и един контейнер, който се опитаха да засилят, да ударят с него униформените, но в крайна сметка другите протестиращи, които все още играеха ролята на жив щит, го премахнаха. Част от протестиращите определиха тези действия на хората тук на площада като провокация, организирана. Опитаха се да я предотвратят, но в крайна сметка не успяха. Можете да видите каква е ситуацията и по земята, в краката на
полицаите. Това са всички тези предмети, които полетяха към сградата на Народното събрание, както и към униформените. Виждате всевъзможни бутилки, стъклени, пластмасови, кенчета, вувузели са полетели към тях. Няколко стола, които най-вероятно са от палатковия лагер, който е полуразрушен, защото протестиращите го разрушиха сами, след като полицаите решиха да ги изтласкат. Те буквално се хванаха за първото, което им попадне в ръцете, за да може да се отбраняват. В този момент протестиращите аплодират един от полицаите, който вдигна българското знаме, за да не бъде на земята. Въпреки това обаче полетя поредната бомбичка към униформените. Един човек от протестиращите се опитва да възпре друга група мъже да отидат към полицаите. Той размахва ръце, казва стоп, но никой не го чува. И в този момент продължават да летят бомбички към сградата на Народното събрание, както и към жандармерията. Той продължава да води преговори с хората, които се опитват да стигнат максимално близко до жандармерията, очевидно, за да предотврати сблъсък, за да не се пролива кръв. А на този етап униформените не предприемат никакви действия. Подредили са се в плътен полицейски кордон, може би 3-4 реда назад, като има готовност да се добавят още, които се намират в непосредствена близост на булеварда. Протестиращите обаче продължават да хвърлят бомбички в техните крака, а други протестиращи се опитват да ги възпрат и този диалог продължава вече няколко минути. Виждате един мъж, който е разперил своите ръце с българския трибагранит и през цялото време повтаря, моля ви, спрете си, но същевременно друг мъж взима едно паве, част от този цветарник, който ви показахме малко по-рано, в своето желание да го замери към полицаите, но в този момент продължава тази дискусия между протестиращите и хората, които искат да замерят полицаите и сградата на Народното събрание. Да, нека да видим какво става и при Йоана. При нея преди малко беше по-спокойно. Информацията, която ние имахме от по-рано през деня, 35 арестувани. Ти обаче спомена за нови отведени от полицаите протестиращи. Колко бяха? Какво видя? До този момент видях един човек, който бе отведен от полицията, но преди броени минути видях и млад мъж с превързана глава, вероятно ранен точно при тези сблъсъци, които видяхме днес. Аз се намирам точно срещу Министерския съвет. Виждам един изключително плътен полицейски кордон. Сега ще ви го покажем с оператора Асен Цветков. Полицаите са с шлемове и щитове, но тук не предприемат нищо. Сега ще ви покажем и от срещната страна мястото, където продължават да падат бомби към полицията. Жандармеристите са вдигнали шлемовете над главите си. Нямаме още информация дали има пострадали в техните редици. Това, което успяхме да видим от тук, че част от палатките, от лагерите на триъгълника на властта са разрушени. В този участък, в който се намирам в момента, наистина ситуацията изглежда една идея по-спокойна. Очакваме да видим дали ще се задържи така. Да, е така наистина. Полицията определи сблъсъците като умишлено търсен конфликт с униформените. Милена, ти имаш ли такова усещане? Търси ли са конфликт с униформените там? Което мога да ви кажа на този етап е, че униформените не мърдат за сега. Подредили са се плътно, пазят се с щитовете, като не се преподреждат на този етап, не предприемат и никакви действия спрямо протестиращите, а пък демонстрантите не престават да ги обстрелват с бомбички и всевъзможни предмети. Дали ще има някакво развитие, дали полицията ще отвърне на удара на протестиращите или ще остане така, просто разширявайки периметъра около сградата на Народното събрание и ще го охранява. Предстои да разберем. Ето това е поредната бомбичка, която падна буквално в средата на плътния полицейски кордон, което предизвика леко раздвижване
сред униформените, за да може да се предпазят, защото буквално тези бомбички се взривяват върху полицаите и в техните крака. Това е единственото раздвижване, на което сме свидетели през последните 5-10 минути. Ето, полетяха вече и няколко димки към полицаите. Една с червен цвят и няколко бомбички, които пушат. Това, което предизвика радостта на протестиращите и ги накара да аплодират полицаите, както можете да видите и в този момент, е, че униформените държат българския трибагреник, няколко знамена, които бяха паднали на земята. Но в този момент е спокойна ситуацията. До кога ще продължи така, предстои да разберем. Йоана, в всички дни от началото на протеста протестиращите си организират шествие, което обикновено продължава до Орлов мост. Тази вечер обаче нещата не стоят така. Говори ли с тях? Какъв е плана им за вечерта на 56-та протестна акция от тяхна страна? Да, по-рано днес говорих с част от мирно протестиращите, които споделиха, че тази вечер не планират шествия. Техните демонстрации ще бъдат концентрирани тук на триъгълника на властта. Техните очаквания обаче не бяха, че ситуацията ще се развие такава, каквато ви я показахме преди броени минути. Както казах, част от протестиращите определят случилото се хвърлянето на бомбите, на бутилките като провокация. Добре, Йоана, благодаря ти. Ние продължаваме да следим всичко това, което се случва на площад Независимост и с Милена Кирова и с Йоана Миланова. Всъщност може би да направим една ретроспекция. Как започна деня? В този първи работен ден от новата сесия на Народното събрание, държавния глава поиска оставката на правителството, на главния прокурор и на парламента. И всичко това на фона на протести. Там, на площад Независимост, вижте още. Протестът, обявен като Велико народно въстание, започна точно в 8 часа, докато депутатите влизаха в новата сграда на парламента, бившия партиен дом. Малко след 8:10 протестиращи с високоговорител се качи на патрулен автомобил, а други започнаха да клатят автомобилите в опит да пробият полицейския кордон. Минути по-късно напрежението се пренесе пред входа на парламента от към Министерския съвет, където се стигна до сблъсъци между полицията и протестиращите. Към полицаите полетяха яйца, бомбички и други предмети. От страната на протестиращите също беше използван спрей. Жандармеристите осигуриха периметър чрез изтласкване. Ще останем, докато положението е напечено и докато господа полицаите не проумеят, че те са част от нас. Протестиращите и днес поискаха оставката на правителството, главния прокурор и предсрочни избори. Ние се опитахме с големи усилия, 55 дни подред, тези протести да бъдат мирни, да бъдат бели. След като правителството на тази държава не намери начин да говори с протеста, с гражданите, аз вече нямам представа как може да бъде спрям народа. Били готови на диалог. Ние не искаме диалог. Ние искаме те да се разкарат. Трети опит на протестиращите да пробият кордона беше отново на площад Независимост. Полицията използва лютив спрей срещу протестиращи. Пострада и оператора на БНТ Мирослав Милков, други колеги от медии, граждани и полицаи. Последваха нови опити за пробив на кордона от към булевард Дундуков. Минути по-късно президента Румен Радев отиде пеша до парламента. При поредния опит да пробият полицейския кордон, някои демонстранти застанаха между полицаите и протестиращите. Тези сблъсъци са недостойни. За никого не са достойни. Нито за полицията, нито за управляващите. Това са безумни извращения с хората. За сблъсъците, те хората искат да има някаква чуваемост. Експертни лъжат. Глупости след глупости. Просто ни писна вече. След 11 часа, когато депутатите започнаха да напускат парламента, бяха освиркани от протестиращите. След 11:10 започна нов штурм срещу полицейския кордон на Дундуков, където гърмяха бомбички, летяха предмети, а полицията отвърна отново с лютив спрей. Протестиращите струпаха слама пред полицаите, за да я запалят. Бяха къртени павета. С спрейове, които и в момента
При сблъсъци пострада колегата репортер Николай Минков. Малко преди 12 часа поредният опит на протестиращите да излязат на булевард Цар Освободител и да пробият блокадата с контейнери за буклук се оказа безуспешен. На протеста присъстваха Майя Манолова, лидера на Възраждане Костадин Костадинов, Румен Петков и други политически лица. Бяха задържани активисти на Възраждане и други протестиращи, които бяха извеждани от площада. Протеста до след обяд премина без тежко пострадали. Към късния следобед равносметката беше 6 души в болница след протестите в София. 4 от тях с различни травми, а 2 с химически изгаряния след напръскване с спрей. Отново към репортерите ни в центъра на столицата. Милена Кирова, какво се случва сега при теб? Това, което мога да кажа, че се промени през последните минути е, че дупката тук на жълтите павета става все по-голяма. Протестиращите продължават да вадят жълти павета и да ги замерят към плътния полицейски кордон, който на този етап остава без да се придвижва. Всъщност има, може би, 4 или 5 реда полицаи, които са се подредили пред Министерския съвет и отново толкова полицаи, които са подредени пред сградата на Народното събрание, като на този етап те не предприемат никакви действия спрямо протестиращите, които продължават да събрание, както и полицаите с всевъзможни предмети, основно бутилки, както и бомбички и жълтите павета, които ви показахме през последните 10 минути. В момента ситуацията е сравнително спокойна. Питах Йоана преди малко, ще питам и теб, какви бяха първоначалните планове на протестиращите? Първоначалните планове на протестиращите бяха съвсем различни. Дори протестиращите направиха един жест към полицаите, като по-рано подредиха жени пред полицаите с призив да свалят своите щитове, своите каски, да не се стига до насилие. Полицаите също в знак на уважение към протестиращите свалиха своите каски. В този момент протестиращите дори им окичиха като шалове българския трибагреник. В този момент дамите от протеста решиха дори да прегърнат униформените. Те посрещнаха това с усмивки. И такава беше атмосферата до 20 часа, 20 часа и 30 минути, когато всъщност полетяха първите яйца към сградата на Народното събрание. В този момент униформените сложиха обратно своите каски, взеха своите щитове и се подредиха, за да може да отбраняват сградата на Народното събрание. Това продължи, може би, около час, час и половина. Полицаите стояха пред сградата на Народното събрание, а протестиращите ги освиркваха, замеряха с яйца, както и бомбички. Част от бомбичките падаха в краката на униформените, докато друга част падаха зад гърбовете им, т.е. между плътния полицейски кордон. Милана, видях, че имаше бомбички току-що. Току-що имаше бомбички и при Йоана. Нека да я включим и тя да разкаже какво се случва при нея. Йоана? Здравейте отново. Да, една от бомбичките падна буквално в краката на нашия екип. За щастие успяхме да имаме достатъчно бърза реакция и избягахме. Просто всичко се случи за бройни секунди, но всичко е наред при нас. Отново сме малко по-далеч от кордона, но все пак ви показваме картина. Да, Йоан, ние виждаме нещо интересно. Може ли да ни кажеш какво е това в дъното? Какво виждаме в дъното под Дундуков? В дъното на Дундуков виждаме сини светлини. Това вероятно е някакъв голям автомобил на полицията. Можем само да гадаем дали да. Е водно оръдие, от какъв тип точно е автомобила. Движи се и една линейка зад полицаите, които са тук пред Министерския съвет. Не можахме да видим дали има пострадали, които са вътре. Добре, сменяме гледната точка. Милена, към теб отново.
Това, което сега аз искам да ви покажа, е как изглежда палатковия лагер, който през последните няколко седмици блокираше центъра на София, за да може протестиращите да заявят своето основно искане, а именно за оставка на правителството на Бойко Борисов. Както виждате, един протестиращ в този момент се опитва да каже пред нашата камера, че полицаите всъщност взимат заплати благодарение на данъците на протестиращите. Да, исках да ви покажа как изглежда палатковия лагер тук в центъра на София. В момента, в който полицаите решиха да разпръснат протестиращите, в този момент протестиращите решиха да се отбраняват и буквално хванаха всичко, което попада в техните ръце, включително и части от палатковия лагер. Едната палатка е напълно разрушена. Можете да видите, нейните железа са изкъртени от протестиращите. Те се превърнаха в предмети, които всъщност полетяха към униформените, както и към сградата на Народното събрание. Пейките, които по-рано протестиращите бяха донесли тук за своя палатков лагер, също бяха използвани като оръжие. Тук виждам един варел, както и множество бутилки, стъклени, пластмасови кенчета. Виждам и паветата, които бяха извадени по-рано от площада, за да може с тях да бъдат замеряни униформените. В този момент продължават да хвърчат всевъзможни предмети към тях. Можете да видите един от организаторите на Добре, Миляна, да те чуваме добре в момента. Ще се прехвърлим обаче при Йоана. Йоана, по-рано през деня на протеста се събраха жени и деца. Поне такъв беше официалният призив. Така ли е? Има ли все още жени и деца там? Да. Призивът на отровното трио беше в 18 жените и децата да се наредят пред полицейските кордони. Ние ви показахме, част от жените прегърнаха полицаите, следствие на което те свалиха шлемовете си. В момента, да, все още има жени. За щастие не забелязваме деца, но има много представителки на нежния пол тук от моята страна на протеста, където ситуацията е по-спокойна. Виждате, хората тук стоят мирно, отстоявайки исканията си. Добре, Йоана, малко по-късно ще се върнем отново при теб. Казах ви, полицията определи сблъсъците днес като умишлено търсен конфликт с униформените. От СДВР обявиха по-рано, че 35 души са задържани за последните 24 часа. Предстои да се прецени кои от тях ще бъдат, на кои от тях ще бъдат повдигнати обвинения. Пострадали са над 150 полицаи. На голяма част от тях е оказана медицинска помощ на място и те продължават да изпълняват задълженията си. Най-вероятно и в момента вижте подробностите. Николин Владимиров е със ранена дясна ръка. Разказва, че е вдигнал инстинктивно да се предпази, когато един от протестиращите замахнал към него с винкел. Първите редици, както попитахте, бяха абсолютно агресивни хора, които те не търсеха абсолютно нищо друго, освен конфликт с нас. Нападнат е в момента, когато се връщал към колегите си, след като се наложило по спешност да изтегли на безопасно разстояние една от полицейските коли, която била много близо до множество протестиращи. Счупиха прозорец на служебна кола. Вътре е хвърлена бомбичка, по-известна като миньонка с миньон и бронз. Според директора на СДВР, полицията е действала в рамките на закона и е използвала помощни средства само при крайна необходимост. Георги Хаджиев обясни, че в определени моменти униформените са избрали тактиката да бъдат дори пасивни, за да намалят градуса на напрежение и да избегнат ескалиране на сблъсъците. Срещу българската полиция днес не бяха изправени мирно протестиращи граждани, а криминален контингент и ултраси, които бяха доведени от провинцията, търсещи директен сблъсък с колегите. Спрямо полицаите бяха използвани метални пръти, дървени колове, полетяха камъни и павета от софийските улици. Много от колегите са пострадали. Най-много полицаи са пострадали при сблъсъците в близост до входовете на парламента, когато част от протестиращите са се опитали да пробият кордона. На 100 от полицаите е оказана медицинска помощ на място заради използването на лютив спрей. От страна на лица, които са с противогази, с лични предпазни средства
И тук бих искал да попитам, кой мирен гражданин отива на протест с противогаз, с маска, с предпазни средства и използва лютив спрей срещу колегите? Адриан Йорданов и Тодор Тодоров са пострадали, докато помагали на колегите си от полиция Антиконфликт. Както си държах щита, опитаха се от така наречените агресивни протестиращи да ми го вземат и ми изкълчиха ръката. Прорезна рана, в смисъл при самото бутане, някой ме поряза. С това означава ли, че хората са били там с ножове, с някакви такива... Може би, не мога да кажа. 35 от протестиращите са задържани, сред тях има и такива, които са вадили жълти павета, за да замерят с тях униформените. Като казвам, че много голяма част от тях са от една политическа партия, на която прокуратурата поиска заличаване. Говоря голяма част от задържаните в момента и са с множество криминалистически регистрации. От 35 човека задържани, 30 човека са с криминалистически регистрации за всякакъв вид престъпления от цялата палитра на наказателния кодекс. От СДВР призовават хората, които протестират, да не се поддават на провокации и да изразяват недоволството си без да проявяват агресия към полицията. Така изглеждаше София в светлата част на денонощието. Йоана Миланова и Милена Кирова продължават да следят събитията в момента. Към Йоана Миланова сега и това, за което говорихме преди малко, водно уръдие като че ли вече е позиционирано на Дундуков в София. Йоана. Да. Автомобилът, за който говорихме преди малко, вече е една идея по-близо и от това, което се вижда, наистина прилича на водно уръдие. То обаче все още си стои в близост до Народното събрание, дано не се стига до неговото използване. Но това, което можем да ви подадем като картина в момента към сградата на Народното събрание, летят фойерверки, които се разбиват точно в фасадата му. Като че ли ситуацията в периметъра, където се намираме, е една идея по-спокойна, но полицаите продължават да стоят в изключително плътен кордон. Всичките са с щитове и шлемове. Хората, които са около мен, продължават да скандират оставка. Да, ние ги чуваме в момента. Милена, при теб какво се случва? Всъщност от страната на Народното събрание, от която се намирам аз, се изстрелват тези фойерверки, само че вместо те да бъдат изстреляни нагоре във въздуха, това се случва хоризонтално към униформените, така че импровизираната заря тук на площада се случва над главите, над униформените, които в този момент продължават да бъдат подредени в плътен полицейски кордон. Сега тук до мен е една дама, която каза, че днес е на протеста още от сутринта. Да ми кажете, защо се стигна до това, на което сме свидетели според вас в момента? Значи, личното моето мнение е, че протеста беше мирен, но в един момент явно тази оставка няма да се даде с мир. И затова стана малко, на следващия етап отиде малко по-агресивно, за да може да се разбере, че трябва да си подадат оставката по някакъв начин. Дали с добро беше 56 дена, смятам, че е доста, доста време. И сега просто става малко немирен и хората почват да леко агресия да има. И за това е просто... Смятате ли, че това е начина? Да, в България това е начина. Българина обича да го боли, да му е гадно. Не му ли е гадно, няма нищо да направи. Какви са вашите конкретни искания? Моите конкретни искания са българите да живеят по-добър живот. Абсолютно всички. Как вие си представяте този по-добър живот? Ами просто всеки да има възможност да работи нормално, достоен живот и да няма никакъв... Просто един чист и морален живот, морал, ценностна система и да бъде богато ценностна система, а не да бъде измислен и да имат едни хора, да имат много, а другите да са бедни и да нямат нищо. Не е нормално това нещо. Милена, трябва да се улесни дамата. Абсолютно всичко в една всяка, в една всяка област. На всяко едно нещо трябва да се изчисти и да бъде семпо и да дадат свобода на хората, за да могат да работят. Да. Питай дамата как си представят вечерта от тук нататък. До кога ще продължи протеста? А вие как си представяте вечерта от тук нататък?
Ами полицаите трябва да се свалят каските според мене, за да поне да ни покажат на нас, че ние сме съгласни и виждаме, че те са съгласни с нашите искания. Полицаите са част от народа. Те не работят за Бойко или за правителство. Те работят за народа. И тяхното... разбирам, че те ги пазят в момента, но в момента няма никой в сградата. И трябва да ни пазят нас, а не да... Съгласен, че има провокатори, но трябва да свалят каските и просто не само с знамена, ами да свалят каските. Да, Милена, благодаря ти. Благодаря и на дамата. По-рано през деня полицаите си свалиха каските и видяхме, че те са готови за диалог. Милена, нека да погледнем какво се случва там, около тях, около полицаите. Продължават ли да летят бомбички и павета? Сега ще ви покажем какво се случва около полицаите. Двамата полицаи, които държат българския трибагреник, са излезли на предна позиция. Те не се предпазват с щитове, а са само с своите каски, както и с българските знамена. Същевременно обаче продължават скандиранията от страна на протестиращите. Ето това е поредната фойерверка, която беше изстреляна към сградата на Народното събрание, както по-рано. Но ви казах, те не се изстрелват във въздуха, както обикновено се случва на Нова година, а към сградата на Народното събрание и към униформените, които охраняват бившия партиен дом. Полицаите биват обстрелвани освен с фойерверки, с бутилки, с бомбички, както и с камъни, като можете да видите в този момент, полетяха отново и няколко камъка, затова ние се изтеглихме малко назад, зад гърбовете на протестиращите. Можете да видите, те продължават да освиркват полицията, част от протестиращите залягат, друга част хвърлят се възможни предмети. Една жена ми каза, че се прави коридор между униформените, за да може да дойде водното оръдие в посоката, в която всъщност се намираме и ние. Добре, това, което тя е видяла, така, движейки се измежду протестиращите. Йоана, има ли раздвижване при теб? Ти си от страната по-скоро на полицаите, докато Милена е при по-агресивно протестиращите. Ние наистина в момента сме в първите редици на един неприятен сблъсък. Това, което видях, е, че един от полицаите падна, беше заобиколен от своите колеги, които се опитаха да го предпазят с щитовете. Което видях от моята гледна точка е, че част от полицаите използваха спрей. Сега има раздвижване тук около мен. Полицаите разширяват периметъра си. Виждаме, те опитват да изтласкат протестиращите от триъгълника на властта. Водното оръдие за сега тръгва. Това, което аз виждам, надявам се и оператор Асен Цветков да успее да ви покаже тази картина. Водното оръдие тръгна. За сега то не пръска протестиращите с вода и се движи бавно край Народното събрание. Разширена вече периметъра, полицаите спряха на място в техните крака, обаче продължават да се хвърлят бомби и бутилки. Да, и виждаме водното уръдие, наистина се движи. Тук, колкото виждаме, е осигурен коридор за него. Милена, при теб какво е положението? Мога да потвърдя, че действително беше използван някакъв лютив спрей, защото той достигна и до нас. Това, което се случи през последните няколко минути, е, че униформените изтласкаха част от протестиращите. В момента ние се намираме в непосредствена близост до президентската институция, след като жандармерията се раздвижи, започна да изтласква протестиращите. А това, което виждаме насреща ни, е всъщност водното оръдие, което се придвижва и вече е стигнало до подлеза, който се намира пред сградата на Народното
събрание. Действително най-вероятно униформените са готови да го използват срещу протестиращите, след като осигуриха път, за да може то да стигне тук до центъра, точно в центъра на триъгълника на властта. В момента, в който всъщност униформените се раздвижиха, се чуха възгласи от страна на протестиращите, спрей, спрей, и всички започнаха да тичат. В този момент ние заедно с оператора Кристиан Минчев буквално бяхме повлечени от хората, отстъпвайки назад към сградата на президентската администрация. В този момент продължават възгласите от страна на протестиращите към полицаите, а пък полицаите продължават да се преподреждат, като те вече са изцяло пред сградата на Министерския съвет, но на този етап продължават да осигуряват път на голямата машина с силни сини светлини, която е тук, ако се наложи, да бъде използвана за разпръскване на протестиращите, които след настъпването от страна на полицията отстъпиха и сега повечето са се събрали. Ето, в този момент Кръс! Се възможни предмети. Има ли раздвижване при теб? Явно шумно прилагане на ничова. Виждаме картина обаче от центъра на столицата. Напрежение, да, 56-та вечер, в която недоволните искат оставката на премиера Бойко Борисов, както и на главния прокурор Иван Гешев. Водно уръдие беше докарано от жандармерията в сърцето на протеста днес. Ето, виждате го. За сега обаче не го използват. Йоана казва, че ме чува. Какво се вижда при теб сега? Да, да, да. Йоана, какво виждаш ти? Така, това, което виждаме, че полицията още повече разширява своя периметър. Виждате и вие, пред тях обаче се изправиха протестиращи, които ги аплодират. Вероятно, техният призив е протеста да протече мирно и без пострадали. Наистина, протестиращите тук от моята страна изглеждат спокойни, както виждате, хората просто стоят пред плътния кордон, аплодирайки. Полицаите от своя страна, тези, които са на първа линия, а и за тях всички са с вдигнати щитове и с шлемове. Сега ще се опитам да видя каква е позицията на водното уръдие. То се стои пред Народното събрание. Да, там пред подлеза на новата официална сграда на Народното събрание. Сграда, която днес реално се превърна в дом на парламента. Милена, къде стигна ти? Около теб има ли протестиращи? Има, да. Това са кадри пред президентството. Да, виждаме. Да, това са кадри пред президентството. За съжаление, и нашия екип беше оцелен от гъста. Затова в този момент и не заставам пред камерата, защото ми текат сълзи от очите. Част от протестиращите също казаха, че са били обгазени. В момента искат да кажем, че наистина са били обгазени. Това ние самите го почувствахме. Можете да видите, това е нашия колега видеотехник, който също беше обгазен в този момент. Протестиращите се опитват да му окажат помощ. Това е, което мога да ви кажа за сега. Да, за съжаление, пореден телевизионен екип в рамките на днешния ден, който пострада на протестите. Йоана, отново при теб сме сега. При мен ситуацията, колеги, е без промяна. Полицията стои по места. Полицаите са все още с вдигнати щитове и шлемове. Протестиращите са пред тях, скандирайки. Вече те не ги аплодират. Чувате освирквания от страна на протестиращите хора.
Някои от тях наричат полицаите еничари, но това го чувате и самите вие, да, вероятно. Като че ли тук наистина обстановката не търпи развитие през последните минути. Надяваме се да се запази спокойно. Благодаря ти, Йоана. Дано наистина е така. Пазете се, момичета. Ние с зрителите на Националната телевизия се разделяме буквално за секунди. След малко се връщаме в студиото с обещание на всичко това, което се случи през днешния дълъг политически протестен ден.